Нашата мисия, така както ние усещаме екипа на BLD, защото BLD е вече от 45 човека, въпреки че почнахме с 9, е да създаваме качествена среда на живот и по-добър живот за българите и най-вече за българските семейства. По-голямата част от нашите клиенти са семейства и ние сме се насочени към тях и към удовлетворяване и подобряване на техните нужди. Хубавото е, че в последно време повечето клиенти се купуват по-хубаво жилище, а не първо жилище, т.е. се подобряват начина на живота. Те и почнаха да оценят по-качествения продукт и по-модерния продукт. С всякакви неща се променя начина на живот. Пандемията нямаше и месец промени продукта на част от клиентите ни или тяхната нужда от жилище страшно много. Така че дома почна да играе много по-голяма роля в живота ни, отколкото преди това.